очички, да бъдем заедно добри, да сбъднем детските мечти. Защото днес е празник, светъл, красив и свещен. Днес е любимият ни ден рожден. В него има надежда, пожелания и много мечти. В него има нежност и любов, избъднати детски мечти. А сега на сцената, ето така, ще посрещнем първа група А. И да видим с какво ще ни изненадат тези прекрасни артистични деца. И така, групата на госпожа Тодорова и на госпожа Бунарджиева. Аплодисменти, моля! Ето ми и тя! Колко са красиви! Вие не ги виждате, сега ще ги видите, ние ги виждаме. И така сега момчетата на първа А. Готови? Започваме! Знаеш от кога сте готови? Ето ги!
това прекрасно произведение и представа. Поклонете се, мили деца, бяхте страхотни изпълнители. Благодарим ви. Бръмбазок, къде ти, приятел? Бръмбър? Какво е това? Бе, това са пипалата на бръмбъра, ти не разбираш. Слушай ли нещо? Добре. Да видим. Дай на целка. Дай, миличко. Мини от това, защото момченце. Хайде други, Алекс. Да се виждате и тримата, да се снимате. Ето сега. Супер. Не, Алекс, пречиш. Трети. Ето, браво. Че хубава снимка. Зеле! Браво на децата! Могат да кажат ти зеле. Айде пак, зеле! Я пак се усмихнете, де. Алекс, кажи зеле! Усмихнете се. Александър, пречиш. Александър, мини по-навътре. Ей, Александър Иванов. Няма тук. Няма да тръгва влака. Как ще тръгне влака, бе, тате? Много да го подкарат. Ей! Сега с Айде, готово, стига толкова. Айде, бързо на вода. Бързо. Водата е пълна. Айде там. Там. Да, в фонтана влез направо. Я да парим някои рибари. Ти влезли вътре. Алекс! Я да видим, има ли риба? Ела да видим. Ма няма да влизаме, да е тук само. Ете, рибката, видя ли къде отиде? Сега ще дойде. Ете, сега ще дойде. Ете. Нещо да кажеш? Ами ще кажа само, че много ми харесва тържество. Речите бяха изумителни. Всичко беше съвсем много и свежо, да казвам до сега. И водещите рус. За номер 1. Водещите рус просто няма. Да. Благодаря много, няма да дам повече.